Viva la academia, viva profesores, viva la academia, viva profesores, viva membro padre, viva membro querido, sempre sin te flores, sempre sin te flores. Viva omnes virgines, graceles formose, viva omnes virgines, graceles formose, viva et mulieres, tendere amabiles, bone laboriose, bone laboriose. Сто години чест и слава, все модерен си и нов. Инженери ти създаваш да строят света с любов. Ние творим и вграждаме в основите своето сърце. И бъдещето се ражда от силните ни ръце. Ти си храм на нашата наука, ти си храм на вярата у нас, ти си храм на мъдрост и сполука, гордост наша пред света. Ти си храм на нашата наука, ти си храм на вярата у нас, ти си храм на мъдрост и сполука, гордост наша пред света. Уважаеми колеги и гости, имам удоволствието да открия церемонията по тържественото връчване на дипломите за висше образование на инженерите, бакалаври и магистри, випуск 2020 година на факултет автоматика. На нашето тържество присъства ректорът на Техническия университет София, професор Иван Кралов. Присъстват също деканското ръководство на факултет автоматика в лицето на ръководител катедрите. Сега давам думата за академично слово на декана на факултет автоматика. Госпожо декан, заповядайте. Благодаря. Уважаеми колеги, за мен е удоволствие да ви приветствам на последния етап от вашето обучение в образователно-квалификационните степен бакалавър и магистър. Преди да се обърна към вас за приветствие, ми позволете от мое и от ваше име да благодаря първо на доцент Карлова, която беше вашия административен ръководител през цялото ви обучение, за ценните напътствия и съвети, които успя да ви даде през този кратък период. Позволете ми да благодаря и на заместник декана, който отговаряше за връзката ви с европейските университети и програмата Еразъм плюс, доцент Славов. Разбира се, да благодаря на ръководител катедри в лицето на тук присъстващите. И не на последно място, административните отговорници, които ви помагаха в оформлението, подаването на различни заявления и всичко необходимо за вашето администриране.
Това са експертите учебна канцелария, експерт-деканска канцелария и експерт-катедрени канцеларии. Позволете ми да се обърна и към вашите родители. Не забравяйте и вие да им благодарите, защото те бяха неотлъчно зад вас през това време, през което вие се обучавахте. Уважаеми родители, вие с право сте горди с вашите деца, които постигнаха поредния успех в своя живот. Вие бяхте неотлъчно зад тях през всичките тези години. Продължавайте да сте така и занапред. Уважаеми родители, благодаря ви, че поверихте вашите деца, за да можем ние да им дадем най-доброто образование. Благодарете им. Уважаеми колеги, приключи поредния етап от вашия живот. Не малък, не лесен. Още когато ви приемахме, не ви обещах лесно, но ви обещах достойно образование и възможност за реализация. Фирмите са достатъчно търсещи специалисти като вас, така че благодаря ви, че бяхме заедно, благодаря ви, че избрахте нашия факултет, за да получите образование. Образованието не е загубено време. Напротив, то е вашата инвестиция в бъдещето. Ние сме се опитали да ви дадем не само добро образование, но и да ви направим добри хора, подготвени за живота. Надяваме се, че сме го постигнали. Уважаеми колеги, не се притеснявайте да бъркате. Въпросът е да успеете да намерите вашето призвание, така че да се чувствате удовлетворени, когато работите, защото удовлетворителната работа носи най-добри резултати. Така че пожелавам ви да намерите наистина призванието, което заслужавате и да успеете да се реализирате най-добре, така че да се чувствате удовлетворени. За мен и за моите колеги беше удоволствие да сме заедно. Позволете ми да ви пожелая преди всичко много здраве. Също така да намерите сили да отстоявате себе си, да намерите куража да реализирате всички свои мечти. И въпреки всичко да не забравяте кога, къде и на какво сме ви научили. Да не забравяте откъде сте постигнали всичко в вашите знания. Спомняйте си за нас, за катедрата, факултета и университета, в който живяхте достатъчно дълго, за да остави ценни спомени и в вас, и в колегите. Благодаря ви и успех! Сега давам думата на господин ректора на Техническия университет София. Благодаря. Уважаема доцент Николова, декан на факултет автоматика, уважаеми колеги преподаватели, скъпи абсолвенти, изключително ми е приятно в този тържествен момент да ви приветствам и да ви поздравя от името на академичното ръководство на Техническия университет София и от мое име с вашите постижения и с този празничен ден. Има дни в живота на всеки човек, които се помнят завинаги. Убеден съм, така както за нас днес е ден на гордост и на чест, че вие ще запомните с много положителни емоции не само следването си, но и този ден, от който вие официално встъпвате в редиците на техническия елит на нацията. Благодаря ви за всичко, което направихте, но ви пожелавам да продължите да се учите през целия си живот и не само да се учите, но да предавате знанията, които имате и сте научили на своите близки, на своите наследници, на своите колеги. Бъдете благодарни и на своите родители и близки. Те направиха много за вас и ще продължат да го правят. Скъпи родители, благодарим ви.
Вие направихте най-добрата инвестиция в живота на човек. Инвестицията в образование. Образование, което дава знания, които дават независимост. Искам да благодаря специално и на всички фирми и спонсори, които ни подпомагат за това винаги да бъдем в крак с времето, с новите технологии, с новите инженерни решения и които предоставят възможности на нашите завършващи специалисти да станат добри инженери. Мога да говоря много неща, но ще пожелая само на всички вас, млади колеги, да продължите да мечтаете. Знаете, че инженер е френска дума, която означава човек, който твори, който създава, а българското и тълкование, който намира хитри решения. Продължавайте в живота си да търсите тези хитри решения. Продължавайте да поправяте, да създавате нови неща, да претворявате мечтите си в реалност. И се старайте това нещо да го предавате на останалите около вас. Тогава ще получите истинското удовлетворение и ангажимента, който имаме всички ние към индустрията, към страната и към обществото като цяло. Бъдете здрави и на много ялета! Благодаря ви! Следва връчване на почетните грамоти и дипломите на нашите първенци от господин ректора на Техническия университет София. Академичното ръководство на Техническия университет София награждава инженер Александър Александров Александров, първенец на факултета автоматика випуск 2020 година, специално с автоматика и информационно управляваща техника, с златен медал за постигнат отличен успех в учебния процес. Моля инженер Александров да заповяда. Академичното ръководство на Техническия университет София награждава магистър инженер Мирослава Бончева Барахарска, първенец на факултет автоматика випуск 2020 година, специално с автоматика, информационна и управляваща техника, с златен медал за постигнат отличен успех в учебния процес. Даже и плик. Честито. Най-добри пожелания, здраве, късмет. Дайте да снимат папараците, ако искат. След това, така, заповядайте. Успех. Академичното ръководство на Техническия университет София награждава инженер Никола Йорданов Йорданов от факултет автоматика випуск 2020 година, специално с автоматика, информационна и управляваща техника, с сребърен медал за постигнат отличен успех в учебния процес. Академичното ръководство на Техническия университет София награждава магистър инженер Боню Иванов Георгиев, факултет автоматика, випуск 2020 година, специално с автоматика, информационна и управляваща техника, с сребърен медал за постигнат отличен успех в учебния процес.
Уважаеми дами и господа, пожелавам още веднъж на всички здраве, много, много радост и усмивки на лицата и успех в личния и служебния път. На добър час! Уважаеми колеги, сега отличникът на випуск 2020 година, Александър Александров Александров, ще прочете Галилеевата клетва и вие групово ще се закълнете. Аз, възпитаникът на Техническия университет София, като навлизам в редовете на българската интелигенция, се заклевам. Аз, Технически университет София, като навлизам в редовете на българската интелигенция, се заклевам. Да пазя името на нашата Алма Матер, Технически университет София, който разкри пред мен света на науката. Да защитя достойно професионалната си подготовка. Да използвам научните си познания единствено за добро и за напредък. Да съдействам за издигане на човек като виш критерий за всяка научна и социална дейност. Да утвърждавам в себе си и в обществото основните принципи на човешкия морал, верен на своя народ. Да допринеса с труда си за неговото по-добро бъдеще. Да бъда достоен гражданин на отечеството си. Заклех се. Колеги, следва връчване на дипломите ви за висше образование, като доцент Николова ще връчи още грамоти на още отличници, бакалаври и магистри. Факултетното ръководство на факултет автоматика награждава Анна Жорж Георгиева за постигнат отличен успех по време на обучение в образователно-квалификационната степен бакалавър. Факултетното ръководство на факултет автоматика награждава Цветан Стелянов Чавдаров за постигнат отличен успех по време на обучение в образователно-квалификационна степен бакалавър. Ще ориентирам спокойно. Факултетното ръководство на факултет автоматика награждава Симеон Георгиев Павлов за постигнат отличен успех по време на обучение в образователно-квалификационна степен бакалавър. Факултетното ръководство на факултет автоматика награждава Калоян Тихомиров Георгиев за постигнат отличен успех по време на обучение в ОКАСА бакалавър.
Факултетното ръководство на факултет автоматика награждава Ален Даниелов Ецов за постигнат отличен успех по време на обучение в образователно-квалификационна степен магистър. Не го виждам, нищо, тя дипломата ще си му е тук, така че да мине да си я вземе. Факултетното ръководство на факултет автоматика награждава Нетко Владимиров Костов за постигнат отличен успех по време на обучение в образователно-квалификационна степен магистър. И него го няма. Забравихме с господин ректора да споменем, че заедно с наградите върви и лека парична премия, с която да почерпат колегите, така че може да поискате от наградените да ви почерпят. Модул електрозадвижване и автоматизация на машини. Инженер-бакалавър Борис Захаринов Ценов. Инженер-бакалавър Даниел Василев Атанасов. Инженер-бакалавър Димитър Петров Пепеджиев. Инженер-бакалавър Стелян Руменов Йолов. Модул биоелектроинженерство. Инженер-бакалавър Ангел Георгиев Чуклев. Инженер-бакалавър Иван Тенев Христов. Инженер-бакалавър Кристиан Николаев Кабаджов. Инженер-бакалавър Милко Деянов Йорданов. Модул информационно-измервателна техника. Инженер-бакалавър Гено Билянов Шаренковски. Инженер-бакалавър Даян Бойков Кожухаров. Инженер-бакалавър Кристиана Стоянова Милчева. Инженер-бакалавър Светлин Илиев Владов. Инженер-бакалавър Тодор Минчев Георгиев.
Модул индустриални управляваща техника. Инженер-бакалавър Александър Валентинов Асенов. Инженер-бакалавър Беатрис Иванова Иванова. Инженер-бакалавър Велин Стефанов Великов. Инженер-бакалавър Георги Бориславов Борисов. Инженер-бакалавър Георги Георгиев Манчев. Инженер-бакалавър Денис Колев Каменов. Инженер-бакалавър Йоана Динкова Минчева. Инженер-бакалавър Маяда Фуат Хатип. Инженер-бакалавър Милен Мартинов Сталинов. Инженер-бакалавър Михаил Нинов Великов. Робототехнически системи. Инженер-бакалавър Ангел Емилов Емилов. Инженер-бакалавър Антон Димитров Николаев. Инженер-бакалавър Веселина Борисова Тодорова. Инженер-бакалавър Георги Александров Лачов. Инженер-бакалавър Димитър Ангелов Атанасов. Инженер-бакалавър Ивелин Валентинов Младенов. Инженер-бакалавър Илиан Иванов Иванов.
инженер-бакалавър Павлина Танасова Ангелова. Инженер-бакалавър Христо Иванов Динков. Модул системи управление. Инженер-бакалавър Ахмет Али Кула. Инженер-бакалавър Златка Костадинова Димитрова. Благодаря на всички ви за присъствието. Предлагам да направим обща снимка на входа на първи блок. Разбира се, ако имате желание, може да хвърлите и шапките. Пожелавам ви успешна реализация и много здраве. Благодаря!